Ето, че сме отново заедно, кулинарното предаване Готварница и вие. Днес ще направим една много свежа рецепта, един различен таратор. За целта ще са ни необходими следните продукти: една кофичка кисело мляко, една връщица репички, също така листенца от марулка, чесънче, зехтин ще използваме, сол и пресен магданоз, който, ако вие желаете, може да замените с копър, а може да използвате и магданоз и копър заедно, защото тараторчето наистина трябва да стане свежо. Преди да започна с репичките, ще разбъркам киселото мляко в тази купа, като към него ще сложа солта и зехтина, за да може да не смачкваме след това марулката, когато разбъркваме. Ние ще я нарежем на ситничко, разбира се. Но тъй като е много крехка и според мен трябва да остане такава, хрупкава и крехка, и вътре в самия таратор, разбъркваме сега киселото мляко, сол, разбира се, на вкус, и не забравяйте, че не бива да прекалявате с нея. Може да ви е вкусно, но пък не е полезно. Така, сега ще разбъркаме с бъркалката, за да може млекцето да се хомогенизира. Ще сложим и водичка, няма да е в голямо количество, за да може нашето тараторче да е по-гъсто. Още малко водичка. Мисля, че така ще бъде достатъчно, с една средна гъстота. Разбира се, това в къщи вие може да променяте както пожелаете. Дали ще сложите една кофичка или две кофички кисело мляко. Сега започваме с нарязването на репичките. Тях ще нарежем на малки купченца, след което ще слагаме вътре в киселото мляко, което вече овкусихме с солта и зехтина. По този начин режем репичките, а марулката сега ще покажа как и нея на ленти. Ето по този начин, за да може да стане тя по-наситни парченца и да е по-удобно за консумация, разбира се. Така, сега ще нарежа и останалите марулки и репички, след което ще сложим и чесънчето. Ето, че нарязах марулката и репичката. Сега остава да сложим чесънче на вкус. Подготвила съм 2 скилитки, но мисля, че ще са така много. Затова само едната ще сложим. Като ето тази част на чесънчето е хубаво да я махнете, защото тя дразни стомаха. Нарязваме наситно. Слагаме също в тараторчето. И сега вече може да запишете необходимите продукти за този вкусен таратор.